Здравейте! Сега ще представим модул календар в бизнес софтуера на BIOS. Нека го дадем на цял екран. В модул календар, освен менютата, през които ще преминем след малко, също така разполага и с още нещо, което е свързано с профила на всеки един от потребителите на BIOS Business софтуера. А именно това е възможността вашият Google календар да бъде обвързан с бизнес софтуер календара и чрез ето този линк, който се взима от Google и се поставя в този ред, да бъдат изобразени всички събития, които въвеждате във вашия Google календар и да бъдат изобразени и тук. Също така може да добавяте и допълнителни други календари, освен от Google, отново чрез линкове и съответно да ги обозначавате с различни цветове, за да може да бъде ясно кое откъде идва. Сега нека преминем през менютата. Първото, което можем да обърнем внимание, това е контекст списъкът. Контекст списъкът може да бъдат различни календари от държави, а също така и да бъде някакъв друг график, който е предварително зададен. Как се изобразява това нещо? Когато отворите календара, може да изберете, ето сега тук като пример ще го дадем. И съответно, ако например изберем като график календар USA, да речеме, Съединените щати, автоматично в нашия календар ще бъдат изобразени официалните празници в Съединените щати. Модул календар на BIOS разполага с още една функционалност, която ви дава възможност да проверявате дали вашите колеги, които искате да включите в някакъв общ ангажимент, например онлайн среща, дали са заети в този момент с някаква друга работа, която е отразена в ERP-то, в бизнес софтуера. За да разберете, избирате бутона за календар. След това от бутона ето тук проверявате дали хората, които искате да включите, са свободни в времето, което ви е необходимо. Да речем утрешна дата от, да кажем, 11:00 часа до утрешна дата до 12:00 часа. Избирате човека, който ви трябва за този период. Този човек не е зает, т.е. свободен. В същото време, без да променяте периода, в същата онлайн среща, например, искате да включите още някой. Ето, това е другия човек, който искаме да включим. За него обаче ни пише, че е зает в този период. И съответно трябва да изберем друг период, в който да са свободни и двамата, за да проведем онлайн срещата. Следващото, което можем да разгледаме в модул календар, това са работните дни, меню работни дни. Тук става дума, че можем отново да изберем определен държава, да речеме, и съответно, ето например България, и съответно ни се изобразяват всичките почивни дни в календара, като от тук можем да изберем кой от тези дни да ни се брои за работен ден и по този начин това дава пряко отражение в модул персонал, който ще разгледаме в друго наше видео. Следващото меню, което ще разгледаме в модул календар, това са настройките, откъдето всъщност в това меню обозначавате по какъв начин да бъдете нотифицирани, да получавате известие за събитията, които се случват в модул календар. Прескачаме веднъж нова задача, защото отиваме на списък с задачи. Това са всичките задачи, които присъстват в вашият календар, които трябва да изпълните. Именно прескочихме го, защото бутона нова задача присъства и тук, отново за генериране на ново събитие, като генерирането на ново събитие се случва в няколко таба в прозореца. Първо обозначавате кой да бъде нотифициран, след това пояснявате абсолютно всички детайли около това нещо, дали да е към продажба, към доставка или както сте го задали, като възможности, какъв е статуса на задачата, тук отново го има, което после е по-лесно за проследяемост.
разбира се, заглавието, отговорното лице, кога започва задачата, на коя дата свършва, всички детайли, които са необходими, за да изработите една задача, свързана с изпълнението на това нещо. Определени бележки, това са коментарите, които присъстват и в други наши прозорци. И евентуално, ако е свързан с конкретен клиент, тук се посочва и адреса на съответния клиент. Благодаря за вниманието.